Хей, хей, мангал на хоризонта. Хей, хей. О, V-Box! Аз снимам. Не, сериозно, кажи кой си ти? Снимам, бе! Да, тук при мен. Да, това е дъвката, господи. Ще ми развалиш клипа. Добре, тук. Снимам после. Добре, тук. Да почупим малко дървета. Да. Майнкрафт. Тук да направим Workbench. Що те? Да. Ще си рекламирала от други игри, бе. Добре, V-Box, сигурно вие знаете, че аз този клип няма го кача. Просто това е тест. Сега ще правя тест, защото да видя дали на малък екран, ако го настроя на веб, ще стане. Всъщност, вие... Това? Да, HD. Така само да... Ай, така. И до